Здравейте, уважаеми зрители на канал 3 Телевизията на народа. Вие сте с преданието Имате думата. Аз съм Александър Владимиров. Мой гост днес е издателят на електронния вестник Вести БГ, господин Евгений Петров. Здравейте, добре дошъл. Здравейте, мерси за поканата. Господин Петров, вчера важна дата за българския политически живот, най-вече, разбира се, за една от неговите партии, за най-голямата партия в момента в Народното събрание, пък и не само, ГЕРБ. Конгрес, четвърти подред, на който изненадващо или не, господин Борисов отново беше избран за лидер на партията. Беше избран нов състав на изпълнителната и на контролната им комисия. И една декларация, за която си говори малко по-късно, беше приета на този конгрес. Важно събитие, само за ГЕРБ ли беше важно това събитие от политическа гледна точка? Аз, оценявайки чувство ви за хумор, с това как бил избран Борисов, трябва да кажа, че четвъртия конгрес е много важен, защото те имат да наваксва страшно много. На БСП конгресите са вече 40 и няколко сега. Естествено, че нали, всеки следващ конгрес е много важен, защото имат дълъг път да извърват ГЕРБ това. А иначе това показва, въпреки че те са през 4 години, толкова ли бяха? Мисля, че през 4 години си ги карат. Може би да са по-малко, защото по-малко. От 2007 до сега 4 конгреса. Но това е да напомни, че независимо от така наложилото се усещане от последователните победи на ГЕРБ на политическите избори, ГЕРБ съвсем не е от старите партии и тръгнали да се говори за проблеми, за вини в едно малко по, в един малко по-широк исторически момент, се вижда, че в доста голяма част от случаите те ГЕРБ просто не са съществували тогава. Но, ами вижте, важно е дотолкова, доколкото това е управляващата партия, най-голямата партия в България. Важно е заради това, че той се провежда един месец преди председателството. Важно е за това, защото взе някои решения, специално декларацията, за която казахте, че говорим, които са ясен знак както към електората на ГЕРБ, така и към обществото, ако щете, и към периферията, и към цялото общество. Тоест, казват нещо и то това нещо, което казват, е съществено, ако щете, дори на фона на проблемите при съставането на коалицията в Германия. Но има и още нещо. Практиката ми на журналист, която не е от вчера, ме кара да се сетя колко досадно беше, когато се провеждаха конгресите на най-голямата и, ако щете, айде да не е единствената, имаше и Земеделски съюз, но на Българската комунистическа партия. Как на вестниците всичките 8 колони бяха с голямото заглавие, отдолу тече информацията. И страшно скучновато, много оказионно, след което изведнъж решихме, че тези партийни мероприятия не трябва да се отразяват чак толкова много, биха могли да се поставят на заден план, но така или иначе това е нещо, което е като събитие е важно за политическия живот на страната. Ние знаете много добре, има страшно много политически изкушени хора в България, които следят всяка реплика между Борисов и Корнелия Нинова, камо ли един конгрес. Добре, де. Аз обаче поне сега виждам и кадри, и канал 3 го излъчваше почти през цялото време на живо конгреса вчера. Вие казвате скучновато и тогава, може би на времето, не беше много интересно да се отразят конгреси, обаче сега и конгресите на БСП и този на ГЕРБ са, и има огромен интерес от страна на хората. Именно това искам да кажа, да. Но, освен, че има интерес от страна на хората, прави впечатление, че има и, защото с колегите от Института за дясна политика се стремим да следим процесите и сравнително по-изкъсо във всички политически партии, които имат някакво значение за български политически живот. Разбира се, най-вече на тези в дясно. Когато останалите партии в дясно имат конгреси, наистина правят се по много добър начин.
От гледна точка и на технология, и на организация, и така нататък. Визията. Да, всичко е наистина на изключително високо ниво. В този смисъл това беше един конгрес с западен тип, определено. Но освен всичко друго, се забеляза, че в ГЕРБ все още, за разлика от доста други партии, на конгреса на ГЕРБ все още има някаква атмосфера. В момента, в който влизат лидерите на партията, в момента, в който се пускат някакви видеа с спомени от, вие казахте, не толкова далечното минало и така нататък, се усеща атмосфера у хората, у делегатите. Това са хора, които са от цялата страна дошли, хора, които рядко им се случва да видят наживо ръководителите на тая партия. Аз са работили доста за нея. Наистина забелязва една огромна атмосфера, на която не знам през камерата дали може да се види, но самия Борисов каза, че това само по себе си е знак, че партията все още има, я чака светло бъдеще. Съгласявате ли се вие с една такава трактовка? Тук трябва да, може би, трябва да си кажа мнението някой политически психолог, но аз искам да кажа нещо, което се опитам да бъда малко по-встрани от тривиалните обяснения. ГЕРБ е една партия, която в рамките на тези 8-9 години от самото начало на нейната организация и регистрация като партия, започна последователно, едва ли не като поучебник, да гради партията. Там влизат една младежка организация, която израсна и е с видимо присъствие. Там влиза тъй начата организация Жени ГЕРБ, която също има някаква доста сериозна дейност. Сеньори ГЕРБ, предприемачи ГЕРБ и така нататък. Тоест, те успяха, както го правят и в големите утвърдените западни демокрации, успяха да направят няколко такива паралелни структури, в които малко или много показват някакво присъствие. Тоест, има някаква активност, има някакъв живот там. И като прибавим немалкия факт, че, пак казвам, това е една сравнително млада партия, до някъде обяснимо това настроение, което присъства там. Но аз специално да кажа, че действително бях впечатлен от тези 3D формати, от начина, по който беше проведен самия конгрес, тези пана отзад като фон, начина на водене. Общо, ето да, ако говорим за външния вид, съжалявам, ако се повторя, но направиха един конгрес тип големите западни партии, които правят. И ми се струва, че вероятно така трябва да бъде. Друго, което е емблема за знак винаги в всички събития партийни на ГЕРБ е международната подкрепа. Секретар на Народната партия за нови технологии на Испания. Международният секретар присъстваше. Международният секретар на австрийската партия, която в момента излъчи младежа Курц, който му предстои да управлява Австрия. Заместник-председател на ЕНП. Поздравителни адреси лично от председателя на ЕНП и от Антонио Лопес. И Лопес, и Жозеф Дол. На мен ми хареса най-много емоционалното поздравление на Жозеф Дол. То винаги е такова. Да, именно, защото той беше обърнато директно към Борисов. И скъпи Бойко, винаги така започва той обръщението си. Те вече това е традиция в ЕНП, между другото. Но и в БСП има, и БСП следва тази традиция. Очевидно, в Европа е така. Преди го имаше също, преди 10 ноември също го имаше, само че тогава беше поздравление от генерален секретар или първи секретар на Съветския съюз и всички по-нататък от СИФ един след друг. Нали, няколко западни. Има го това нещо, поздравленията си в реда на нещата, те са част от сценария, те нахъсват така аудиторията, придават тежест на самия конгрес. Общо взето, това е практика, която не мисля, че има как да се пропусне. Още повече, това е наистина и в традициите, освен на другите партии, също и на ГЕРБ, особено преди избори, знаете какво става. Нахъсват международните поздравления, ама най-много знаем кой нахъсва в ГЕРБ всички. Това е лицето Борисов, който
отново получи мандат. Без каквато и да е нотка на съмнение, тук, извън шигите, които в началото си отправяхме, разсея ли това тезата на БСП покрай гласуването на оставката на Делян Добрев, че видиш ли партията нещо има против Борисов и го бламира това? Си спомня аз лично, че Корнелия Нинова излезе и каза, партията за първи път от трибуната на Народното събрание го каза. Не откъде да е. Вас днес ви свалят, каза тя към Борисов. Нещо и се размина тази прогноза. Значи, Корнелия Нинова, тя е малко ситуативен играч. Тя реагира на момента. Тя е просигнален играч. Значи, да реши, че нещо е така. Да не говорим, че това е една стара теза на друга част от политическия спектър, че случи ли се нещо, аз съм го казвал и друг път като примери, значи достатъчно е някой от ГЕРБ в парламента да излезе от същия коридор с някой от ДПС и веднага се говори за някаква коалиция или съвместно управление, къде по-скрито, къде по-явно и така нататък. Достатъчно е едва ли не да ги видите с един цвят обувки. И Корнелия Нинова общо взето каза същото. Там има две, значи, вижте, има две тези. Едната теза е, когато парламентарната група вземе някакво свое решение, което така или иначе е в някакво противоречие или пък малко по-различно от това, което да речем лидера на партията, подчертавам лидера на партията, защото Борисов, освен премиер, т.е. глава на изпълнителната власт, същевременно и лидер на партия. Той като лидер на партия си има право да изисква и да обсъжда със своите това, което трябва, но случи ли се парламентарната група да вземе някакво по-различно решение, веднага се заговорва за две неща. Първо, че бламират Борисов и второ, че между Борисов и Цветанов има разкол. Някакъв конфликт. Разкол, да. Това е по-хубавата дума. Ако обаче стане обратното, т.е. примерно Борисов предния ден и парламентарната група са говорили в един и същ, в една и съща посока, по една и съща тема, по един и същи начин, моментално отговор е как Борисов еднолично, изпълнителната власт, сливаме партията с държавата, с парламентарна, пък ние сме парламентарна република и така нататък. В такива случаи на малко по-свободен език казваме, че угодия няма. И това е. Това е опозицията, която ще говори по този начин. Но при всички случаи трябва да се търси, не трябва да сме толкова крайни, пак казвам, дотолкова, доколкото министър-председателя е и председател на съответната партия. Дали това ще да бъде Борисов, дали някой друг, ако беше министър-председател? Спомнахте вие прословутата теза за разкола, ама колкото категорично Борисов беше избран за председател, толкова категорично Цветанов беше избран за заместник-председател за пореден път на партията. Всъщност тук стигаме до другия въпрос. Очевидно е, че в партията няма две мнения по това дали Цветанов е втория човек в партията или не и дали трябва да бъде там или не. Ма стигаме до другия въпрос. Много партии обсъжда това, че може би им липсва лидер като Борисов. Обаче има една друга теза, че всъщност на много партии не им липсва лидер като Борисов, а им липсва втори човек като Цветанов, за да могат да постигат успехите, които постига ГЕРБ. Коя от двете тези е по-вярна обаче? Аз ще избера соломоновския вариант. И двете им липсват. И двете фигури им липсват. Определено и двете фигури им липсват. Даже някъде четах социалните мрежи, където много често следа какво става, защото те са наистина много точен извор, източники на информация и на настроение, че дори и в БСП, и в тъй нареченото дясно, и демократичната общност, липсват първо лидер, харизматичен лидер, който и да е той. И второ, липсва един много сериозен организатор, какъвто е Цветанов. Това е един тандем, който много трудно може някъде да се постигне. Тази роля в БСП до известно време играеше Димитър Дъбов. Бившите десни партии, докато бяха някакъв фактор, СДС и ДСБ, вече не си спомням кой беше, но много преди това в синята част беше Христо Бисеров. Тоест, това са едни хора, които
определено вършат, как да кажа, апаратната, черната, неблагодарната партийната работа, без която обаче не може. И ако спомняте, в началото заговорихме точно за това, че тази партия случайно или не, с чужда помощ, външна или няма представа как, но тя се изгради като поучебник. И една от тези неща е създаването и взаимодействието с структурите. А Цветанов прави точно това. Цветанов, и очевидно го прави много добре. Цветанов тича от сутрин до вечер непрекъснато, навърта километри по структурите. Да, си известен факт е, че не знам, аз лично за себе си нямам обяснение как, но това е човек, който познава абсолютно всички хора в тази партия, просто лично. Където и да отиде, особено пред изборни кампании го виждаме, през деня отива на две различни общини, две различни области, малки общини, малки населени места, знае, познава кой е, какъв му е проблема, какъв е бил на времето, кой го е мачкал, БСП ли, ДПС ли, какъв реваншизъм, махнали го от работа, всичко знае. Так казвам, за тия хора, това е административната, черната и неблагодарна административна работа и може би заради това до някаква степен той, макар и че не го е казвал лично на прав текст, мисля, че си пое вината, да речем, за Добрич, където те изпуснаха Добрич. Той няколко пъти казва, ето ние в Добрич не успяхме, спечелим там структурата, така, така, така. И това, разбира се, дава много добро поле и хляб за коментари от типа на това, че рано или късно, понеже винаги навсякъде така става, рано или късно, да речем, Цветанов ще влезе в някакъв конфликт или в конфронтация, или пък ще поиска нещо повече от Борисов и така нататък. Но ми се струва, че от така е напаснат този тандем и двамата така добре знаят кой къде му е мястото, силата и възможностите, че би било глупо да се мисли за каквото и да е друго. На този конгрес стана ясно още нещо. Гласуваха една декларация обаче делегатите на този конгрес. Достатъчно ясно ли стана вече, че ГЕРБ няма намерение никакво да си партнира с БСП, защото това последните години неизбежно е тема, която бива обсъждана. Дойде ли време за голяма коалиция, дойде ли време за голяма коалиция, но докато давахме за пример Германия, кога ще стигнем германците да направим голяма коалиция, те в Германия почнаха да се отказват от това модел. С декларацията, която гласуваха срещу това решение. Много интересен въпрос. Нали, преди мъничко стана дума за тия непрекъснати подозрения, че ГЕРБ и БСП управляват заедно. По принцип, за една част непредставени хора, изкушени в политически живот, но непредставени в парламента, цялата система представена в Народното събрание едно статукво. И всички са в кюб. И само те могат да оправят нещата. Значи, БСП са статукво, ГЕРБ са статукво, ДПС също, мафията държава и така нататък. Сега, докато имаше големите подозрения, обвинения, че с ДПС едва ли не се водят в една лодка, и този въпрос вече го коментирахме, същото важи и за БСП. Значи, спомнете си, продължилите близо 2 месеца, ако не и повече, преговори за съставянето на предното правителство, там много често се коментираше варианта за тази коалиция. И тогава си го мислех, и сега вече съм почти сигурен, че... Значи, първо, Германия, Меркел направи коалиция с социал-демократи, не с социалисти. В известен смисъл АБВ, които повече бяха определени като социал-демократи, в известен смисъл също влязаха в това управление с един свой вице-премьер. Но с социалистите, нито там, нито тук е ставало дума да се управлява. Само някакви наши коментари, не знам откъде дойдоха точно, БСП и ГЕРБ да управляват, защото просто това са двете най-големи партии. Нелогично, мисля. И второто обаче, което е много важно, социалисти може да има и в други страни, да се направят такива коалиции. Но съжалявам, че трябва да го кажа, нашите социалисти са прекалено нереформирани. Много хора вече започват да им казват да напомнят, че това са бившите комунисти, особено с доста спорното поведение на Корнелия Нинова. Още от времето, когато взимайки властта в БСП, отида да поднесе цветя на паметника на Тодор Живков.
Да, те така започва, също спомняме си. Именно. С това започва. Ами хайде да го вържим това с едни предизборни изказвания, какво ни отне демокрацията. Хайде да отидем да видим какво представлява твърдото ядро на избирателите на БСП и факта, че 41% според едно изследване са носталгично настроени. Разбира се, тук винаги прави оговорката, защото така, като се каже, звучи малко провокативно, че огромната част от тези 41% са в пенсионна възраст, малко предпенсионна, пенсионна възраст и малка част от тях са млади хора, обикновено семейство на бивши функционери, които продължават да си съжаляват за социализма. И напълно разбираем. Но от тази гледна точка, разговора, който водим с вас за това дали тази декларация беше ясна, тази декларация беше ясна и полезна. Защото както за ДПС трябва да... Те няма да престанат да говорят, но според мен това е един изчерпан разговор, който не носи нищо. Възможна коалиция ГЕРБ, ДПС. Онова, което сме си говорили с вас и друг път, е следното. Аз винаги напомням, че старо правило, че една партия, това е електорат. Ако си спомняте, ГЕРБ направи едно предизборно изследване с кого не трябва да се коалират. И там ДПС и БСП бяха категорично непредпочитани. Общо бяха нещо като 80% от хората. Бяха нещо подобно беше, когато ги сумираме заедно и направим някакво средно аритметично. Хора от тези региони, още тогава, преди изборите, сме си говорили, разбира се, off the record, съобщението, че няма да ги цитирам, но активисти на ГЕРБ от тези региони, които ми казаха така, вижте какво казах, говорят се разни неща. Ако вие посегнете да с ДПС да правите някаква явна или не толкова явна коалиция, половината от нас няма да ни има. ГЕРБ великолепно знаят какво е отношението на целия им електорат, включително и това, което говорихме за Цветанов, който непрекъснато изследва къде какви процеси и тенденции има. Великолепно знаят, че ако направят каквато и да е формална или... Колаборация. Или колаборация с ДПС, могат да взриват електората си. Значи опитвам се да дам максимално обективна и максимално доказателствена фактология, теза, и то обективна, за да защита тия позиции. За БСП пак казвам, че те не могат да се гледат, колеги. Днеска се съдят двамата, може би знаете, днеска е делото Борисов срещу Нинова и Нинова срещу Борисов. Нинова, защото я нарекал госпожа лъжа, Борисов, защото казал крадеца, защото тя казала крадеца, вика дръжте крадеца. Те, Бога ми, не могат да се гледат. Те, остана ясно, че не могат да стоят в една зала заедно. Дори господин Главчев го назова след като подаде оставка, че трудно ще изкарат в една зала. Има такова нещо и в този смисъл, ако човек бъде наистина един обективен коментатор, ще трябва да приема с тези аргументи, ще трябва да приема с много голямо подозрение възможността ГЕРБ и БСП да си партнират. И пак ви казвам, това беше едно вече формално, декларативно, но на официално изразено мнение, позиция към електората на ГЕРБ, че такова нещо не може да се случи. И от моя гледна точка това е важно. Само да ги споменем на края на нашето предаване. Още две важни неща. Едното беше оценката, която беше дадена за смесените региони, в които ГЕРБ се опитва да настъпва все повече, и избора на Цвета Караянчева като може би корона на всички тези усилия, които бяха полагани там. И отношението и това, което Борисов спомена по отношение на етническия мир, че всъщност е едно от най-важните неща, които предстои на ГЕРБ, а не на ДПС, на ГЕРБ, каза той, да пази в страната етническия мир. Две големи теми, които може би много може да говорим по тях, но за съжаление не ни остана никакво време. От апарата ми каза, че трябва да свършим, уважаеми зрители. Това беше всичко от нас за днес. Благодаря много на Евгений Петров, журналист, издател на VVST.BG, за неговото участие. Благодаря за поканата. Пак да не гостувате. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Останете с централната емисия новини на канал 3. Ще се видим отново утре в 17.30 в ефира на предаването. Имате думата.